Добро утро, казвам на Божидар Томалевски, който представлява партия Другата България. Добро утро. Тази партия звучи малко екзотично на фона на всички сини, червени, жълти и зелени партии в България, които имат желанието да представят истинската България, тая България, другата България, посветена на българските емигранти. Колко хора имате претенция да представлявате? Към момента партията има в рамките на 21 000 членове, твърди членове. И че ако разглеждаме българските гласоподаватели извън пределите на България, те са около 1,5 милиона. Тези българи, които имат избирателни права? Които имат избирателни права, точно. А колко са така целият емигрантски състав извън България? По различни преценки в рамките на 3 милиона, 3 милиона и половина. Добре, 1,5 милиона българи в чужбина с избирателни права, а много малко от тях гласуват по време на избори. Защо? Ами вижте, всичко зависи от това как е направена организацията. Знаете, че тези наши събратия са напуснали родината по различни причини. Ако ви направят секцията да гласувате на 500 км от местото, където живеете, вие ще отидете ли да гласувате? Естествено, че няма да отидете, дори и да имате добро желание. Ако имам възможност да дам вота си по електронен път, обаче би го направил, както е в Америка, да, както е в Европа. Добре, само ще спрем тук за малко. Току-що разбирам, че заместник градския прокурор на София е решил лично да обяви тази новина в ефира на BTV, за да я чуят милиони души. Добро утро, господин Василев. Дали се чуваме? Роман Василев. Добро утро. Добро утро. Каква е тази информация във вестник Труд, която е така заметена на 13-та страница, и ако не беше така професионалният поглед сутринта при прегледа на печата, който правим, въобще нямаше да се забележи? За какво става въпрос? Повече от това, което е казано, няма да коментираме. Имаме свидетел, който ще бъде защитен пред всичките си необходими законови изисквания, за да може този човек да ни бъде свидетел и да продължаваме нататък в работата по отвлеченията. Казал сте, че този човек е член на бандата или има такава допусната възможност. Възможно ли е това да е член на бандата, отвлекла Киров? Както съм казал, това е истината. Благодаря ви все пак. Разследването си продължава. Този свидетел защитен ли е, запазен ли е в момента? Да не се окаже като куцар? Ще се ползва всички възможности на закона. Тази новина е от вчера буквално, така ли? Вие сте направили това залавяне с нощи късно или вчера ли? Не, няма да коментирам повече. Благодаря много. Добре, само още един път. Той затвори, Рома Василев, телефона. Въпреки всичко, той беше така любезен все пак да се включи и да каже в ефира на BTV тази сензационна новина, която наистина по начина, по който беше публикувана, просто предизвика много, много съмнения в нас, много тревоги. Има заловен свидетел срещу бандата, похитила бизнесмена Киро Киров. Този свидетел е в прокуратурата и е защитен и е осигурен по всички възможни законови мерки, казва заместник градския прокурор на София Роман Василев. Ще търсим самия Киров за коментар, той така ли ще се включи по-късно в нашето предаване. И тъй, какво направи изборния закон в България, за да могат българските емигранти да дадат гласа си? Апропо, искам да се върна на темата за нашата партия. Ще ви кажа в този ред на мисли какво ми се случи преди 3 дена. Обади ми се един приятел, който не бях чул доста отдавна, и така изяви желание да стане член на нашата партия. Ама става въпрос за човек, който е аполитичен, никога не се е занимавал с политика, и питам го аз, какво именно те провокира да станеш член на нашата партия, защо искаш точно в нашата партия, тъй като има много по-големи партии, много по-атрактивни. Знаете ли какъв беше отговора? И казва, вие сте малка партия, но с много голям заряд. Питам вас, защо? Може би защото наистина искате да представлявате цялата тази емигрантска вълна. Ще ви кажа негови отговор. Той казва ми, има 1,5 милиона емигранти в чужбина, човек е живял в Испания. И има 6,5 милиона български граждани, от които 3 милиона искат да станат емигранти, а другите 3,5 милиона живеят като емигранти в родината си. А точно това е абревиатурата на нашата партия. Партия на българските емигранти и българите, живеещи като емигранти в родината си. Добре. Като оставим тези българи, които се чувстват емигранти в собствената си страна, това е една доста дълга полемика, 100 годишна сигурно, какво става с тези българи, които живеят извън България? Как закона осигурява техните избирателни възможности? Ами,
Ние това сме го цитирали в нашата петиция, която върви от близо една година на нашия сайт, който е другатабългария.bg, който желая, може да влезне, да се запознае с нея. Също така и в сайта на БГ Петиции. В нея сме изяснили, дали сме правилната конструкция, в която искаме да има равни избирателни права, както за българите в чужбина, така и за българите в България. Има ли ги? Как се организират секциите в чужбина? По посолства, консулства, точно така, изисквания минимални? Съгласно сега действащия закон, те се организират по преценка на ръководителя на мисиите, това е в лицето на консул или представителя. Между другото, законопроекта, който беше внесен от независимия депутат господин Абаджиев, беше в консултации, вследствие консултации, направени с нас, и беше с оглед да бъде провокирана по-голяма избирателна активност. Те колко гласуваха на миналите избори от българите? 68 000 са гласували. Но заедно с тези, които живеят и в Република Турция, защото там традиционно гласуват по 40 000 сигурно. Да. Значи 20 000 са останалите, които са гласували извън Турция. 30 000. И тая година какво? Очаквате ли да се вдигне бройката? Вижте, ако бъде прият, или по-скоро ако се направи корекция и президента даде необходимите санкции, да се преразгледа този закон, с който могат да се разкриват максимален брой секции при наличието на желаещи по тяхното местоживеене, което ще рече, че не всички българи живеят в Атина, което е столицата на Гърция, не всички живеят в Вашингтон, не всички живеят в Мадрид. Има много голями български колонии в Майорка, в Лорка, в Охайо, например, в Атлантик Сити. Какво предлагате да направят? Те да имат възможност, какво беше, 100 българи? Да, при наличието на 100 желаещи, които са заявили своето желание по електронен път в посолството, да бъде разкрита секция. И те да могат да дадат своя вот. При наличието на над 300 такива, да бъде разкрита и втора секция. По простата причина, че има една технологична особеност, една секция не може да обслужи практически повече от 1000 избиратели. Но проблема е в това, че за да се направи една секция, трябва да има пари за пътни, някой да отиде от външно министерство, бюлетини да се закара до там. Това ще оскъпи доста изборите, според мен. Може би това ги спира. Не мисля, че ще ги оскъпи толкова много. Още повече ние за това пледирахме и за електронното гласуване, тъй като електронният вод е много по-евтин, отколкото мануалния. И електронният вод е много по-защитен, отколкото мануалния. Но както виждам, това не беше прието. Ще има експериментален тази година. Okay. Експериментален. 50 000 лева ми са отпуснали за експериментален електронен вод. Добре, аз предлагам тези 50 секции, които имат предвид да бъдат електронни секции, нека да бъдат разположени в чужбина, което ще улесни нашите съграждани да могат да дадат своя вод. Добре, какво би станало, ако българите емигранти могат да гласуват? Това би ли изкривило резултатите, които в момента дават следната картина? Две партии се борят за първите места. Левицата и Бойко Борисов. Две-три партии отдолу стоят така с доста сериозна електорална тежест. ДСБ, СДС, Атака и ДПС. Това ще го покажат изборите. Само не мога да ви уверя, че до момента българската емиграция не е имала свое парламентарно представителство, не е имала политическа легитимация в българския парламент. Има страни, където това е гарантирано с квота, между другото. Да, знаете как? И мисля, че във Франция даже има. Не само във Франция. Някаква квота за тези отвъд морските територии, както ги наричат. Да. В Италия има 8 сенатори, които са от Латинска Америка. Дори Гърция, нашите съседи, наскоро, ако не се лъжи, преди 2 месеца гласуваха изменение на закона, именно с оглед да могат да дадат възможност на своята диаспора да гласува. Добре, благодаря ви много. Българските емигранти искат да бъде чути техния глас. Чу се конкретно предложение в студиото. Между другото, 50 електронни секции да бъдат разкрити в чужбина вместо в България.